Get ready for me. For me не ям. With me. For нанина. Накратко, една вечер с Алексчето. Английски ми в 12 часа е да без какво да ви кажа. Дори няма да го трия, ще го остава. Само забележете какъв талант съм. Направих най-доброто интро на видео някога, без да съм искала дори. Изправим тази маска с зелен чай, която си купих от Румънио. А ако искате да разберете историята за нея, може да отидете в предишните видеа с маски за лице. Накратко, една жена искаше да ме отрепем. То да беше само една. Важното в тази вечер е, че днес ще бъдем панди. За разлика от тях, те винаги са. Преди малко си залепих пръстите с капчица. Се опитах да си довърша парфюма Sweetheart. В крайна сметка тези два пръста станаха опасно близки. И да, болеше от лепянето. Между другото, много харесвам как мирише зеления чай. Също така е доста полезен за кожата, така че със сигурност в Александрина Бюти ще пуснем маски с зелен чай. Някой ден. 10/10. Пима ми завърших на вечерта е натуралното и хидратиращо олио за устни с черешка, което може да намерите в сайта ми Алексчето и хареси и последви за още.